Доброто с посетел Назов 7 сутринта. И днес предупреждение за опасно време. В 6 области в страната, в Югоизточна България, има оранжев код. В Смолен, Кърджали, Хасково, Ямбол, Сливен и Бургас синоптиците предупреждават за обилни валежи. В Северозападна България има жълт код за сняг. Лошото време остави без ток над 100 населени места вчера. Все още има селища без електричество, но няма данни за бедстващи хора. Бедствено положение беше обявено в Трън. В общините Струмяни, Радомир и Перник е обявено частично бедствено положение. В Радомирско се е наложило да се евакуира едно семейство от село Бобораци, чиято къща е била наводнена. Отводнен е железопътен прелез в района на село Кошарите, като към момента няма опасност за преминаващите влакове. Повишеното ниво на река Струма е предизвикало компрометиране на част от дигата на реката на територията на община Струмяни в землището на село Илинденци. Река Ерма излезе от коритото си, а в Батановци заради наводненията се наложи да евакуират жители. Язовирите се пълнят, кризисен щаб координира действията за защита и помага на пострадалите. Тежкото време усложни допълнително и пътната обстановка. През цялата нощ продължи непрекъснатото наблюдение на критичните места на нивата на реките на територията на столичната община, като и в момента дежурните аварийни екипи на общината и пожарната са на терен в Нови Искър. Временно са променени маршрутите на няколко автобусни линии до отстраняване на завирявания и оттичания на повърхностни води. Автобусите от линии номер 23 и номер 26 продължават да се движат по обходен маршрут заради наводнение железопътен мост на Зебра в Нови Искър. Поради наводнен участък в квартал Требич е затворен за движение пътя Требич-Илиянци, при което автобусите от линии номер 27 и номер 29 са с променен маршрут. Има паднали дървета от валежите в района на село Плана. Скъсен е маршрута на автобусите от линия номер 70. Работи се по отстраняването им. Проливни дъждове и обилни снеговалежи предизвикаха наводнение в Западно Косово. Реките преляха и наводниха огромни площи обработваема земя. Няколко села са откъснати, лошото време предизвика транспортни проблеми. Продължаващите четвърти ден дъждове оставиха хиляди без електричество. Прогнозите са, че лошото време ще се задържи и през следващите дни. Американският президент Доналд Тръмп одобри въвеждането на извънредно положение във Вашингтон преди встъпването в длъжност на Джо Байден. ФБР предупреди за готвени протести на крайно десни. В Конгреса продължават опитите за отстраняване на Доналд Тръмп от президентския пост. Днес демократите отново ще се опитат да прокарат резолюцията, която призовава, позовавайки се на 25-та поправка, вице-президентът Майк Пенс да отстрани Тръмп от Белия дом. Вчера републиканците успяха да блокират резолюцията. Ако днес бъде гласувана, Пенс ще има 24 часа да отговори. Вотът по импичмент може да се проведе още в сряда. Демократите в камерата на представителите вече внесоха обвинителния акт за отстраняването на президента. Обвинението към него е за подстрекаване към метеж. Словакия обмисля ново масово тестване срещу COVID-19. Според правителството, ограничителните мерки няма да овладеят заразата. През последните дни се наблюдава ръст на заболелите и хоспитализираните. Тестването на населението може да започне следващата седмица и да продължи до края на месец февруари. То ще се провежда само през почивните дни. През октомври Словакия също проведе масово тестване. 620 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 7604 теста. Положителните проби са почти 8% от всички изследвани. 26 са заразените с коронавирус медицински служители за денонощие. В болница се лекуват 4046 пациенти с COVID-19. В интензивни отделения са 375 от тях. Като излекувани, порталът отчита 2583 души. 106 са починали. През последното денонощие са вакцинирани 688 души и така общият им брой става 14161. Заради обилните дъждове са се образували свлачища, предупреждават от Агенция пътна инфраструктура. Временно е ограничено движението по пътя Благоевград-Кресна при 388 км. То се осъществява в една лента поради свличане на скална маса.
Движението по пътя Асеновград-Бачково, близо до Асеновград, също е в една лента поради образувало се свлачище. Трафикът се регулира от пътна полиция, шофьорите да се движат с съобразена скорост. Още актуална и проверена информация ще намерите на сайта ни bnetanews.bg. А сега вижте и прогнозата за времето с Ева Кикерезова.